какво ден продължава, уважаеми зрители. Видяхте предизборния никаш, което е силен знак за това, че предстои политически разговор тук в рамките на предизборната кампания. Днес моя гост е Даниела Везиева от Български възход. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Първо да кажем, че сте кандидат за евродепутат, водач на листа. Обаче сте кандидат народен представител за 50-я български парламент. Точно така. Как ви изглежда кампанията? Това е въпросът, който задавам през последните дни на всеки един кандидат-депутат, кандидат-евродепутат, влизайки в студиото. Кампанията е трудна. Трудна. Защо? От една страна, заради това, което тече непрекъснато по медиите с многото скандали, с лепенето на етикети, което поражда повече така, нежелание у българина да ходи на избори. От друга страна, всички търсят да видят разумен, нормален глас, който да поведе една друга битка, различно от този модел, който в последните години се насложи. Защо вие влизате в битка за народен представител, за евродепутат? Защо влизате в битката на активната политика? Каква е причината и мотива ви? Само за нашите зрители ще кажа, че всъщност вие сте познато лице като служебен министър на икономиката през 21-а година в служебния кабинет на Стефан Янев. Служебния кабинет на държавния глава Румен Радев. Точно така. Защо? Едно е да си министър в служебен кабинет, друго е да влезеш в активната политика, на терена на политиката. Аз съм експерт. И като такъв съм поканена, аз не съм член на партията, и като такъв съм поканена в това си качество да бъда водач на евролистата и на националния парламент. Защо? Ами защото трябва да променим начина на говорене. Защото в нашата страна в последните години, пак ще кажа, модела, който се наслои, е модел, който по-скоро кара всички нас, българите, да се чувстваме като че ли няма смисъл от това да ходим на избори, като че ли нищо няма да се промени. Това ни залива непрекъснато по телевизия и про социологи. Не се ли опасявате от лепенето казва на етикети, от всичко това, което споделихте? Това е част от тази игра, така да го кажа, от тази публичност, защото няма как всички да харесват един човек, първо. Второ, ние сме експерти по лепенето на етикети, така че се очаква и това. Но като че ли трябва малко лудост, трябва малко лудостта на един народ, за да преминем на следващ етап. Няма как да продължим да се развиваме, ако нямаме национални политики, ако не си говорим за идея, ако не си говорим за развитието на страната, а продължаваме да се обиждаме, този с този не може, он за не знам какво си и така нататък. Добре, госпожо Везиева, влизаме в конкретиката на вашата кандидатура. Първо да погледам към Европарламента. Защо Европарламент? Защо кандидат за евродепутат? И кои ще бъдат основните ви приоритети? Чуваме от една част от формациите, че говорят директно за много по категорично присъствие в Европейския парламент от гледна точка на опит за дори предоговаряне на условия за членството ни в Европейския съюз. 17 години се нагледахме на това, че ние сме послушни изпълнители в Европейския съюз. И какъвто е въпрос да зададеш на политиците, които бях част от тези европейски парламенти в годините, отговорът беше Брюксел така каза. В крайна сметка ние сме равноправна държава членка и това, което ние ще отстояваме е равноправно партньорство и зачитане на националните ни интереси. Ще бъде променен следващия Европейски парламент. Няма как да не бъде променен, защото Европейския елит в последните години промени тона, промени модела на Европейския съюз. Ние сме свикнали да мислиме за Европейския съюз, така както е създаден, като съюз за икономическо развитие, за мир. Пришпорвам ви леко, защото времето тече. Така. Конкретно вашите приоритети? Нашите приоритети са промяна в зелената сделка. В частта енергетика, в частта индустрия и как? В частта земеделие. Как да изглежда? Каква е визията за тази промяна? Визията е следната. Облагане на затваряне на тецовете или не само това. Наблягане на това, че атомната енергия е най-чистата енергия, ако говорим в контекста на зелената сделка. И отдалечаването от тази енергия прави бизнеса абсолютно неконкурентен. Това, което виждаме, е поскъпването на цените и в крайна сметка в момента в Европейския съюз е почти 10 пъти по-скъп тока, отколкото в Съединените американски щати, което прави икономиката абсолютно неконкурентна. Така че това е една от най-тежките теми, най-тежките глави, които трябва да се преработят при всички положения. По отношение на земеделие, ние в България имаме биоземеделие. И сега е момента това биоземеделие да се пребори за достатъчни квоти в рамките на Европейския съюз.
Това е изключителна ниша, която ние трябва да използваме в момента. Имаме ли тази възможност? Имаме. Защото когато сме говорили за производство в България, говоря за земеделие конкретно, все стигаме някъде там в разговор за това, че повече внасяме, защото нямаме достатъчно производство, което да захрани нашия род. Нямаме достатъчно производство, защото през квотния принцип на разпределение на Европейския съюз, на пазара на Европейския съюз, ние всъщност не можем да се класираме така, както трябва. Има ли как това да бъде променено? Разбира се, че има. Квотите, окей, ще ги променим. Въпрос е дали имаме ресурса тук вътрешния, за да увеличим производството. Имаме има го ли ресурса, ги хората, има ли ги... Има ги хората, да. Въпроса на национална политика, за да се пренасочат средствата по програмите към зеленчукопроизводство и към преработваща промишленост. Не само към зърнопроизводство. Добре, и третия ви приоритет. Накратко, за да отидем пък към другите три, вече като народен представител, кандидат за народен представител в нашия национален. Третия ни приоритет е индустриализация. Какво значи това? Това. Да влезем в детайлите, защото влизаме чуваме... В детайлите. Да. В последните години виждаме, че големите икономики на Европейския съюз, към които ние сме свързани, най-вече с немската економика и заради валутния борт и заради ред други причини в годините, се реиндустриализира. В момента те са в рецесия и то в техническа рецесия. Виждаме изключително много от големите им фирми как затварят, пренасят се, изнасят се заради високия ток, заради други икономически фактори. Трябва да върнем това нещо, защото икономика се развива, която има силна промишленост. Ако в момента погледнете доходите, всъщност един от критериите за влизането в еврозоната е съотношението между производителност на труда и доходите. У нас тя е несъразмерна. Доходите нараснаха, производителността на труда не расте. Защо обаче? Тук нямат ли общо инвестициите в някакъв смисъл? Имат последните два бюджета, които бяха основно проинфлационни. Заради което доходите нараснаха, чисто статистически да го кажа така, през бюджета, а в същото време производителността я няма, защото нямаме развита икономика, която да дава достатъчно добавена стойност. Това как може да се промени? Има ли панацея? Има. Има и тя е много простичка. В момента трябва да използваме този буфер, който ни дава плана за възстановяване, така че правилно да се разпределя средствата в различните райони. Ма да ние ще вземем ли изобщо нещо от тези средства? Ами трябва да ги вземем. Извинявайте, че така директно. Трябва да ги вземем. От това, което чувам от различни политически формации, едни казват, идват тези средства, други казват и този транш вероятно няма да дойде. Изхарчили сме предварително едни други пари. Така е. Но трябва да ги вземем. Това е отговора на този кризисен преход. Така, ако че не ги вземем? Ако не ги вземем... Има ли такъв вариант? Според мен няма. Според мен няма. Просто трябва всички власти, така наречени, Народно събрание, изпълнителна власт, европейските депутати да работят заедно, така че да имаме обща национална политика и да се защитаваме националните интереси. Това не го виждаме в последните... Последен въпрос имам по отношение на плана за възстановяване и устойчиво, защото... Много се изговори през последните месеци. Така е, той много се промени. Не само тук в частта на предизборната кампания, от преди това. Яхва ли се политически тази тема, за да се всява едно опасение, да не го наричам страх, че едни пари, които са уж би следвало да дойдат в България и са наши според този план, няма да дойдат. Политиците играят ли си с тази тема, за да се атакуват един друг? Аз написах плана, после вие го преправихте, спряхте го, изпратихте го, пък на Европа не ни харесва. Всъщност този план беше върнат още изначално и така нататък. Няколко пъти. Няма да споделям не. Имената на политическите и да, информации, и не. Но... Е, отговора ме. И да, и не. Да, и не. Не защото всъщност плана за възстановяване е, как да кажа, няма как да не го получим. Въпрос обаче на това е как ще се подредим законовата рамка, за да изпълним критериите и да си получим всички пари. И колко средства ще получим или те са сигурни? Те са сигурни, те са заявени. Въпрос на бързина, на работа от страна на всички политици. При тази нестабилна политическа ситуация, липсата на редовен кабинет... Липсата на редовен кабинет... Липсата на редовен кабинет винаги пречи тогава, когато нямаме национална стратегия, която да е за дългосрочно развитие. А такава ние нямаме. Ние всъщност не знаем как ще изглежда страната ни след 5, след 10 години, след 20, след 30. Когато имаш такава национална стратегия, какъв ще е кабинета, няма значение. Добре, трите ви приоритета в битката за националния парламент, за 50-тия български парламент, 50-тото народно събрание. Трите ни приоритета са свързани първо с приемане на такава стратегия за развитие дългосрочно на страната, която да е подкрепена от огромно мнозинство, така че
промяната на който и да е кабинет, това да не повлиява. Но това обичам не е да говоря в конкретика с политиците. Това не е... Какво значи стратегия за развитието на България? Да. Това означава пълна стратегия за развитие във всички сектори. В икономика, в здравеопазване, в образование, в социална кой среда. Кой ще я пише и колко време ще отнеме? Много бързо може да се напише. Има достатъчно грамотни експерти, които работят макар и по отделни проблеми, така че не е никак трудно да се направи. Много бързо може да стане. Въпросът е друг. Не написването на стратегията, а колко хора ще препознаят и стискали им на политиците да продължат по този път. Тоест, казвате, трябва мнозинство, за да не е само на стратегия. Определено. Въпреки, че пак казвам, признавам си, чисто журналистически ми звучи много витиевато това. Не е витиевато. Конкретиката... Вижте, ние говорим отдавна, специално в економическия сектор. Ние за това ви питам отдавна, за конкретика, да. За да обясня. Отдавна говорим за огромния дисбаланс между регионите в страната и това е видно. Нали, Южна България се развива много по-добро, отколкото Северна България. Това се дължи и на транспортната инфраструктура, това се дължи и на налети инвестиции във времето, де подпомогнете от държавата, де частни, няма значение. Този дисбаланс може да се преодолее със създаването на 6 зони икономически, каквито ги има заложени в плана за възстановяване. Чиято цел е да направят работещи икономиките в съответния регион. Те са предвидени да бъдат... Това нещо го има като... Съвсем разбира се, че го има. Разбира се, ние няма да направим нещо ново, което до сега не се е правило. Истината е, че има много свършена работа, просто тя трябва да се събере на едно място. Добре, втория ви приоритет, приключвани разговора, бързичко към втория. Втория ни приоритет е свързан изцяло с хората. С професионализма, с развитието на човешкия фактор, с здравеопазването, с въвеждане на конкретни мерки за доболнична помощ, за профилактика. Дайте ни някаква конкретика и тук нещичко, което ами вижте, това, което в момента се случва е личните лекари по-скоро нямат време за профилактика с новите въведения на електронни рецепти, с новото прегледа, с пренасочванията. Идеята е доболничната помощ да бъде концентрирана в личните лекари, в малките населени места, да се дават допълнителни стимули на личните лекари, така че да няма населено място без такъв. Добре. И третия ви приоритет? Третия ни приоритет е свързан основно с това да се възстанови човешкото достоинство и социалността в обществото. Вижте, ние се разминахме с ценностите в последните години. На финала сме на нашия разговор. Госпожо Везиева, имате възможността да споделите номера на вашата бюлетина и да се обърнете към избирателите. Казвам го на всеки един наш гост, кандидат, депутат или кандидат евродепутат. Всички сте, както се казва, в предизборна кампания на равен старт. Нека в деня на изборите да не се самоунижаваме и самонаказвайки, да се самонаказваме, да не излизаме да гласуваме. Нека да гласуваме. Да гласуваме за нас, за всеки един успех на всеки един човек, за успеха на България. Номер 16, Български възход. Благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря. Успех ви пожелавам в предизборната надпревара. 9 юни наближава. Така още е. Малко остава и ще видим какво ще отреди български избирател. Реклама сега, уважаеми зрители, и веднага след това продължаваме с политическите разговори. Очаквам Димитър Гърдев, кандидат за депутат на Има такъв народ. Кандидат за депутат в 50-тия парламент. Тук вече ще направя уточнението, както го направих в началото на разговора с госпожа Везиева. Господин Гърдев, освен кандидат народен представител, е кандидат за евродепутат, така че схемата на разговора като теми и конспект ще е същата. Останете с нас, за да чуете пък каква е визията на Има такъв народ.